Така има портали, има моменти и секунди, кога седно също Бог не вика, не кани. Остава отворена врата за влезене. Ама ние сме много взети с нашият ум, нашият мозък и го пропускаме това да го видим. Тя пропуска много шансове в живота да се свързваме с нещо. Защото нашият ум е като на много хора. Умът е като влак на релса чаква. И он не може да види. Има едни релси и едно железо тук. И он е чух. Тук да ме види тук, гледай како паяна. Гледай тук е железо. Не, чух. Така съм железен влак, нищо не виждам. Гледай слънцето, може да влезеш само, да се просветнеш. Не, влака нищо не разбира. Кара, чаква, чупва и мънка. Влака на мънкащите, нещастници и спорти глада. Още недоволни. Не виждат дека Бог ги обича, дека се грижи за тях. Не виждат дека Бог ги помага. Не искат да видят него за любов. Не, ние знаеме как беше дадено. Какво знаете, бе? Не искат да видят любовта Божия. Има некои кои не обича много повеќе, зашто можеме да замислиме. А тоа е возлюбение. Он не обича много повеќе, него што можеме да си замислиме. Тоа всички. Таа љубов е универзална. Таа е источник на живот. Таа љубов Божия. Нема љубов како Божјата љубов. Само Божјата љубов е љубов. Тоа е точно тоа. Не можете да мислите колку ме обича. Много. Искрено обича. Много подлабоко можеме да си замислиме. Нешто нашата фантазија е доста плоска, много хора не може ништо длабоко да си замислат. Може да си замислат некакви штороти, ама ништо длабоко. Дори да си го замислат на момент. Не може да си замислат дека има нешто така. Тоа е Божјата љубов. Божјата љубов која ги прегршта всички. Тоа е единствената религија. Всички други религии се... Не всички, но само една религија има. Религија на љубовта. Тоа е истинската. Така да много добре. Ете. All you need is love. Love is all you need. Всичко от кое имате нужда е любовта. Само любов. Треба да осетите дека некој го обича. И тоа ќе бидете щастливи. Сега се опитва да преку некој човек ме обича. И он ме обича, ја не сум лош човек, че ме обича. Ја имам добро мнение за него или за неа. А он ме обича, значи, ако он ме обича, тоа е добре. Обаче има еден кој ги обича всички,
кои ги знае всички, по същност, а той е самата любов. Той е Бог. И можете да го замислите kao личност, kao безличност, както искате. Kako bi udobno.